Аз съм Гилдас Маркие и съм главен директор на компанията ID Grain във Франция. Ние представляваме и дистрибутираме хибридите на Nuseed от доста време, защото си сътрудничим от 7 години, а преди това работихме с компании филиали на Nuseed. Фирмата Seeds 2000 в миналото, което беше началото на историята на връзката между Nuseed и моята компания ID Grain. Смятам, че сътрудничеството с Nuseed ни донесе адаптирани за френския пазар продукти, особено за пазара за храна за птици и конфекшънъри пазара, които са ключови бизнес дейности за моята фирма. Това, което беше важно за нас, е да разполагаме с цялата агрономическа информация за хибридите и Nuseed имаше добър опит в разработването на продуктите, тестването им, разбира се, в САЩ, но също и в Европа, главно в Централна Европа, а ние допълвахме тази информация с наши собствени вътрешни опити. Ние в ID Grain се интересуваме най-много от Corn Oil хибрида, така че имаме хибриди, които сега се изпитват, особено устойчиви на експрес и очакваме да тестваме конфекшънъри хибриди. Тази година тестваме продукта 307 на 3 места и очакваме да получим добри резултати. Работихме и подобрихме връзката, особено способността да доставяме семената в точното време, а Nuseed напредва и премества производството си в Централна Европа, което е ключов момент, а другото важно за нас е да имаме по-задълбочена информация за изпитването на нови хибриди на по-ранен етап, за да идентифицираме кои са добрите хибриди в бъдеще и да ги развием на френския пазар.